Запознах се с хора, за които няма да повярвате. Нека обясня накратко мисълта да схванете. Минаха се 2 дни, откакто знаеме се с Ставри. Той обича просто с хората да се гаври. Абе накратко, Ставри е пълен темерут. Мотото в животът му е само аз съм, няма друг. Ако има някаква схема, някак си да те прецака. Уверявам те, че Ставри няма втори път да чака. Или ясен, който грам не ми е ясен. Легендите на времето твърдят, че бил опасен. Ама нещо случило се, сега много не говори. Че езика му е отрязан, също с май ми каза добри, а за добри и името е него враг, защото вътре в себе си въобще не е добряк. Той по-скоро пие доста, а пък като пие не кипва. В него демони пияни, да е лош се го потикват. И последно да обсъдим и Емил. Името тук е перфектно, защото той просто е мил. Но за него няма нищо интересно какво да кажа. Той човек е на народа, носи сандвичи на плажа. Въпреки че не съм виждал да ходи той на море. Въпреки че не съм виждал отдавна и него де. За последно се видяхме в една игрална зала. Влизаше той за сефте, помоли с него да вляза. От тогава сме се чули, може би веднъж или 2 пъти. Повдигаше въпроса все назаем да му дам пари, аз му дадох. Не получих и мерси. Емиле, чакам си парите, където и да си. Скър, скър, скър.